приятели от Приморско, северен плаж. Тази нощ ни е последната и ние решихме да я изкараме в Приморско, където тази вечер ще пее Стенли. Така че голяма атмосфера, голям концерт и реших да дойда на северния плаж, понеже ми е носталгия. Както знаете, 5 години работих в Приморско и се идвах тук самича. Айде да видим северния плаж. Фана на носталгията, не съм идвал от доста време. Айде с мене. Ето, много е красиво, наистина. Тук работих 5 сезона. И се идвах тук като съм самича. Ходих на плаж. Ето, искам да ви покажа морето. Мале колко е бурно наистина. Ето северен плаж, Приморско. Друго си Приморско. Ами това е приятели от Приморско. Друго си. Наистина човек да е тук. Да кажа, винаги ще ми липсва. И до година съм тук на море. Повече няма да мога да се работи. Айде, това е точно. Така че идвайте страна. Казвам ви чао, хубава вечер и пийте по една студена и потна пиричка от мене. Айде само байтош.